Я кричал, вы что там обалдели, потеряли шахматный престиж. Мне сказали в нашем спортотделе, вот прекрасно ты и защитишь. В такива защитници на шахматния престиж на България се превърнаха сигурно всичките 6 милиона и половина българи. Миналата седмица, когато нашето момиче Нургил Селимова се класира за финала на Световната купа по шахмат Баку. Намираме се на едно емблематично място за българския шахмат – градинката пред Народния театър. Тук всеки ден се разиграват десетки, да не кажа и стотици партии. За разлика от професионалния шах, тук има две основни правила. Едното е пипнеш и играеш. Другото е кибиците да мълчат. Именно това забравиха въпросните българи, които обсъждаха през цялото време представянето на Нургил в Баку. Не млъкнаха нито за секунда в момента, в който тя се класира за четвърт финал и оттам нататък стана ясно, че наистина прави история, защото от 8-те участнички тя беше тази, може би с най-нисък шахматен рейтинг, така наречения коефициент ЕЛО. Започнаха съвети, мести пешката, взима из коня, започнаха да изсмятат парите, започнаха да се възмущават от това, че понеже имаше интервюта с нейния треньор, а че тя там е изпратена без пари от спортното министерство. Въпросните кибици обаче започнаха да се интересуват от шах едва когато Нургил стигна четвърт финал и целият свят започна да говори за нея. Колегата ми Георги Банов много справедливо отбеляза, че преди това една дописка, в която написахме, че Световната федерация по шахмат ФИДЕ е взела Българската федерация и българския шах на ръчно управление, беше прочетена от под 3000 души. Сега всяка дописка за Нургил се чете от над 40-50, дори до 60 и 100 хиляди. Така че от всеки спорт хората не трябва да се интересуват само когато има успехи. Трябва да се интересуват и когато има проблеми. А проблемите в българския шахмат са огромни. Както отбелязах, той е на ръчно управление и в момента го ръководят един македонец и един албанец. Освен това има 5 федерации. Сега на 24 септември трябва да има обединително събрание на 5-те федерации. Надявам се именно Нургил Селимова и нейния успех на Световната купа да е тази съставляваща, която да накара тези хора от всичките 5 федерации да мислят за едно единствено нещо и то е за бъдещето на българския шахмат. Трябва да се отбележи, че Нургил Селимова няма право на финансиране от Министерството на спорта, защото федерацията, към която е Българска федерация по шахмат 2022, няма още една година дейност. А само това е едно от задължителните условия за финансиране от държавата. И ако се върнем към мястото, на което сме, градинката пред Народния театър, само ще припомня, че тези красиви мраморни маси с тези прекрасни черно-бели квадратчета бяха поставени тук, когато Веско Топалов беше световен шампион за мъже и в София се провеждаше един от най-силните турнири по шах с всички велики гросмайстори по това време. Затова се надявам, че представянето и успехите на Нургил Селимова ще дадат градивен тласък за развитието на българския шахмат. Така както, примерно, преди 10 и повече години, представянето на Григор Димитров даде градивен тласък за развитието на българския тенис. Затова мога да се каже, че Ком на F6 е новото мачка и Гришо.